Къде е това бебе? Давай, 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 давай. Давай, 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 мамо. Кой се изповръща? Дай, мамо. Кой тук бе, мамо? Симонче! Бомбонче! Камбанка! Айде, мамо! Хопалянка! Давай, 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 давай! Давай, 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 давай! Къде си ти, бе? Кой ще лети? Кой ще лети? Десичка малка! Симона! Къде си, бе, мамо? И гледаш тати ли? Его тати, и Ники, и Изабела. Мама не може да се покаже колко е червена да сега игра. А пък беби Нанка. Къде си, петушичка? Къде си, бе, мамо? Симона? Ау! Двата зъба си показала. Тъпа, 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 тъпа. Тъпа, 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 тъпа. О, Боже! О, леле, Боже! О, леле, Боже! Боже, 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 Боже! Кой рита? Ей, такова нещо не трябва вкъщи, да риташ. Да риташ? Не да са чепитати да те носи. Гледай сега. Гледай, мамо. Симона? Симона? Мамо? Аба. Къде? Душичка. Душичка? Симонка? Къде бе, мамо? Къде си ти, бе, мамо? Какво правиш ти? Кой те люля? Кой те люля? Душичка малка сладка.